Започваме разговора с Сергей Станишев с тези въпроси, след което минаваме към другите. Здравейте, господин Станишев. Добър ден. Говорихме с предишните ми събеседници. Какъв може да бъде изходът от ситуацията от тук нататък? Очаква ли се ескалация на конфликта и какви са разумните ходове на международната общност? Очевидно, че ще има ескалация на конфликта, защото мобилизацията, обявена от президента на Русия, говори за това, че към момента силите, които са пратени на бойното поле в Украина, не са достатъчни за постигане на целите, които той формулира. Безусловно ще има отговор и от украинска страна, и от страна на Запада, широко погледнато, като аз очаквам в най-скоро време украинските въоръжени сили да се опитат да използват ситуацията преди тази мобилизация да е дала ефект в полза на Русия. Защото тя отнема време. Докато се съберат хората, докато ги обучат, подготвят, въоръжат и всичко останало, докато влезнат в действие, за да наклонят везните на баланса в посока на Русия. Очевидно, че сега ще има превентивен отговор, така да се каже, от страна на Украина, особено след контрнастъплението в Харков, около Харков, което беше доста успешно. Но въпросът беше разумният изход. Разумният изход какъв е и може ли да се избегне една пълномащабна война? Надявам се до пълномащабна война, въпреки че тя си е достатъчно мащабна. И в момента, за Украина, да. И за Русия, след като се стига и до мобилизация, ако говорите за въвличане на други страни, трябва да се избягва, това е първата задача, да се избягва въвличането на още страни, най-малкото пряко. Защото де-факто разбираме, че НАТО косвено оказва всяческа подкрепа на Украина, не само с въоръжение и с разузнавателни данни, с пътници, а вероятно офицери, които планират операциите и всичко останало. Аз винаги припомням опита на Вили Брандт, който започва своята нова източна политика за политически диалог, за разбирателство, една година след най-мрачния момент на студената война, окупацията на Чехословакия. През 1969 година. През 1974 това дава плодове. Акт от Хелсинки, който е най-добрият политически документ за Европа, изобщо произведен по време на студената война, който между другото включва в отношенията с Съветския съюз, Източния блок и правата на човека и много други въпроси. Трябва кураж. Трябва постепенно поне да се излиза от военната риторика, защото всяка риторика тя създава нови реалности и ескалира допълнително. За сега обаче за сега не виждам, за съжаление, знаци нито от едната, нито от другата страна. Всички вярват, че ще постигнат победа на бойното поле, което само ще доведе до ескалация и до нови десетки хиляди загинали от украинска страна, от руска страна, което само по себе си е трагедия. Не виждате разумен изход в момента, това казвате. В момента не виждам такава нагласа, въпреки че аз смятам и винаги съм усвоил, че Европа е тази, която винаги трябва да търси политическото решение. Европа на първо място е проект на мира, а не на войната. И когато чувам и от европейски видни фигури изключително така военизирана риторика, това ми реже слуха, защото не отговаря на концепцията на Европа. Добре, да минем към последствията от този военен конфликт. Всъщност Европа е в голяма енергийна криза. Миналата седмица Урсула фон дер Лайен обяви редица проектомерки на Европейската комисия, които те първо ще се дебатират от страните членки, включително това таван на цената на тока, 180 евро за мегаватт час, включително мерки за пестене на енергия, 5%, 10% до края на март и така нататък. Възможно ли е всичко това и всъщност има ли изход от тази енергийна зависимост, под която беше Европа в последните години? Първо, нека бъдем обективни, кризата започна по-рано. Енергийната специално и нарастването на цените на енергоносителите още преди повече от една година. То е свързано и с COVID, свързано и с темите свързани с климата и с недостатъчното инвестиране в традиционните видове енергоносители и много други фактори, които няма смисъл сега да изчисляваме.
Това вероятно беше някакво начало, но всъщност голямата криза дойде след прекратяване на доставките от Русия на руски газ. Ясно е, че тя е свързана с войната и с санкциите. Повече от ясно. Аз винаги съм бил на позицията, че всяко едно подобно действие като санкции трябва да бъдат много точно пресметнати. И съм задавал въпроса, за съжаление не често получавам ясни отговори, дали последиците са пресметнати. Като правило се отговаря, това е политическо решение, защото трябва да помогнем на Украина. Което е недостатъчно сериозно, защото когато едно решение е политическо, то трябва да бъде още по-внимателно премислено като икономически последици. Очевидно е, че Европа положи много усилия последните месеци да намери алтернативни доставки. Частично те са успешни. Частично не обаче, защото да компенсираш 40% от доставките си на газ, например, или на нефт, които са по-малко, но също са значими, за няколко месеца е практически невъзможно. Това създава много остра среда, и то не само като количества, а и също като цена. Защото публично е известно, че като правило газът, който се доставя чрез танкери, втечнения газ, е с около една трета по-скъп от газа, който върви по тръби. Просто защото такава е технологията, много повече инвестиции са направени, за да се транспортира, и това се включва в цената. Затова зимата ще бъде без съмнение тежка. Европейския съюз. Колко тежка? Никой не може точно сега да каже. И точно за това е необходимо да се мисли много мощен пакет, икономически и социален, в подкрепа на бизнеса. Необходимо е да се мисли, казвате. Всъщност Европа трябва да е готова вече с този пакет, защото зимата чука на вратата. Еми, вижте, това е сложен процес, защото Европа са 27 държави членки и всяка има свое виждане и те трябва да се съгласуват и да се приемат от всички. Това е ясно. Въпросът е, че зимата чука на вратата. Бизнеса казва, ние изнемогваме. Това беше и в речта на Урсула фон дер Лайен. Много правителства вече правят конкретни мерки. А домакинствата, да не говорим за тях. Давам пример германското. 65 милиарда евро. Това е за подпомагане на бизнес и на домакинствата. Това ще прави вероятно всяко правителство. Важно е да знаем и какво прави българското в това отношение. Да, германското казвате, особено има план. Особено след изборите, и трябва много бързо да се реагира. Ако трябва и с законодателни промени и с друго, независимо от политическия процес, връщане на мандати, формиране на правителство, има отговорности, които носят политическите партии и институции пред хората. А най-голямата грижа на хората сега всички много добре знаем. Инфлацията, как ще си платят сметките, как ще си запазят работните места. Затова трябва да има ясни отговори. Планът за възстановяване и устойчивост, доколко дава такива отговори, България не закъсня ли фатално? Първо, този план, към него европейските социалисти имат много голямо отношение, защото от първия ден на COVID-кризата ние казахме, да, трябват мерки антиепидемиологични, санитарни, в подкрепа на здравеопазването, но трябва и социално-икономически план за възстановяване. Тя COVID-кризата мина, плановете за възстановяване не са тръгнали в някои страни като България. Това е проблема. Той беше приет. Сега да видим дали плановете за възстановяване ще уравновесят ефектите от газовата криза. Вижте, първо, тези пари в България практически не са усвоени. Става дума за много милиарди евро. Ние трябва максимално да се мобилизираме като общество и като институции, за да ускорим процеса. Не само с конкретни проекти, има и законодателни действия, които ще се наложат да се приемат, за да ускорим. Да, ние сме закъснели много. И има сериозен риск вече да не ни стигне времето, защото този пакет има хоризонт от няколко години. Това не са 7 години, както европейския редовен бюджет, а мисля, че е 4 години. Времето за реализацията на проекти е сгъстено. Ние сме с една година закъснение и това е много тревожно. Тук знам, че служебното правителство активно работи, но важно е и политическите партии, и парламента, след като се формира, да се мобилизира за това, защото това е един от механизмите за компенсация. Недостатъчен, не единствен, но трябва да го свършим. А не да чакаме нещо ново, което пак не се знае кога ще дойде. Защо се отказвате от следващ мандат като председател на ПЕС, на партията на европейските социалисти? Вие бяхте 3 мандата председател. Да, дори 4 пъти ме избираха. Веднъж за частичен мандат и 3 пъти за пълни мандати от конгрес на ПЕС. Ами, аз мисля, че бях достатъчно ясен в моята пресконференция, да кажа моите мотиви, защото има, най-общо казвам, 2 фактора за успешна кандидатура, за номинация. Първият фактор е личния авторитет.
смея да вярвам, че след като три пъти ме избират на тази позиция, всички европейски социалисти, над 30 партии, съм извоювал някакъв личен авторитет, именно вършики работа. Втория фактор обаче е партията, която представлява, защото аз не се избирам само в лично качество. Аз представлявам БСП. И ако репутацията и тежестта на партията олеква, липсва втория компонент. Няма на какво да стъпиш. Да ви върна към енергетиката и енергийната криза. След всичко, което става в Европа и с липса на доставки, и с високи цени, склонна ли Европа да преразгледа зелената сделка? А може ли да изкара отново въглишните производства като спасителен вариант? Може ли България да настоява за увеличаване на периода на работа на въглишните централи? Периода, който е заложен в плана за възстановяване и устойчивост? Значи, първо, най-важното са спешните мерки за тази зима. И всички са наясно и трябва да се концентрираме като Европейски съюз. Спешните мерки са това. Да се извадат едни пари. Но де-факто... Не при... само. Осигуряване на електропроизводство. Слава Богу, тук България стои добре. Защото ние имаме доста диверсификация. Имаме АЕЦ Козлодуй и доста диверсифицирана енергетика като цяло. Но ако имаме таван на цената на тока и свръхпечалбите на енергийните дружества се преразпределят към по-нуждаещите се. Ето, експертът Явор Куюмджиев, бивш заместник енергиен министър, казва, че това ще доведе до ситуация, в която България може да финансира тока на Гърция, Испания, Италия и други такива страни. Вижте, всяка мярка трябва да се обсъжда конкретно с експерти. Аз не мога да ви кажа нито какви са точно цените в момента в България за електропроизводство, какви са възможни тавани, какви са тези магистрално механизми. Въпросът беше магистрално политиката в Европа. Какво предвижда? Ще извади ли отново работата на въглищните централи? Вижте, ядрената енергетика ще върне ли? Най-важното е в момента да се намерят механизмите, да се осигури осветление, отопление за хората през зимата и за икономиките, така че да могат да работят. Наред с това, аз бих казал, че зелената сделка придобива друг контекст в гледна точка на сигурността, защото Европа е изправена пред следните предизвикателства. Как да бъде по-независима в енергийно отношение? Не само от руски доставки на нефт или газ. И другите страни, откъдето те се доставят, голяма част от тях не са нито по-демократични, нито по-предвидими в много отношения. Затова зелената сделка има и другия смисъл от гледна точка на автономността на Европейския съюз в икономически план. Така че трябва да се мисли в тази посока. Тоест, какво казвате? Ще се ревизират ли част от зелената сделка? Може временно да има някакви отстъпления, но като цяло посоката няма да се промени. А как ще изглежда икономиката след тази енергийна криза? Европейската икономика? Европейската икономика вече тежко страда от тази криза, защото когато нямаш, да кажем, енергоносители на достъпни цени, това те прави неконкурентоспособен. Затова аз мисля, че най-важното е да се мисли изобщо стратегически. Как Европа си осигурява енергийната автономност, как възстановява производство на европейска територия, защото още от COVID времето, а сега още повече, веригите на доставките са много разпокъсани световно. Това означава реиндустриализация в най-малка степен. Как Европа изобщо запазва и социалната държава. Защото аз поделям и с моите колеги, приятели и другари от Европейската социал-демокрация, че ние излезнахме след COVID-кризата в силна позиция. Дневния ред, който ние наложихме, е дневния ред на Европейския съюз сега. Визирам и плана за възстановяване, и социални политики, като социалния стълб и много други неща. Сега обаче навлизаме в много рисков период и хората ще очакват именно от социал-демократите да ги защитят. Ако такава защита не се осигури на национално и на европейско ниво, то европейската социална държава може да бъде под заплаха много тежка, а социалистите да платят много висока цена. И последно, готвят се нови санкции срещу Русия. Какъв ще бъде ефектът според вас? Много кратко, защото никакъв. Времето ни приключи. Никакъв? Никакъв. Защото всички основни икономически санкции вече са въведени. Действията на президента на Русия с мобилизацията показват, че той вдига залозите всъщност. А инструментариум за въздействие почти няма. Говорим за икономически. Сега ще се въведат, доколкото чувам, санкции върху хората, които организират референдум, върху ръководствата на тези администрации. Това е нищо.
като политически инструмент за натиск. Не знам какво друго биха могли да измислят, но пак казвам. Санкциите няма да решат проблема. Само политическо решение е възможно на този конфликт. И колкото повече се отлага, толкова по-висока ще бъде цената. Политическо решение на този конфликт, имате предвид преговори с международната общност? Разбира се. Добре, с участието на всички и с намиране на компромис, който е достоен за всички страни. В противен случай няма да бъде нищо трайно. Защото, пак повтарям, само военната риторика, ескалацията, ние ще спечелим това на терен, както казват и в Русия, както казват и на Запад. Всичко е за сметка на хората в Украина, на хората в Русия, които страдат от това и загиват. И това е неприемливо. Сергей Станишев в студиото на предаването Брюксел 1.